Продължават онлайн заниманията в Младежки център Захари Стоянов в Добрич. Миналата седмица ръководителят на музикално студио Сарандев отправи предизвикателство към своите възпитаници да напишат заедно песен и въпреки трудната задача, младите таланти се проявиха като композитори. Песента Вкъщи на Мартин Стоянов и Димитрина Германова е плод на необичайната ситуация, с която всички трябва да се справяме като си стоим у дома и е заредена с здравословна доза оптимизъм. Дано ви хареса и ви накара да се усмихнете. Мрежата глобална, чувствам се тип-топ. Тя ми е спасител, океан дълбок. Всеки ден и час сърфирам си от тук. Защитен в дома си на вируса на пук. Мрежата глобална, чувствам се тип-топ. Тя ми е спасител, океан дълбок. Всеки ден и час.